Да, да. Не, още не сме приключили. С един отбор чисти казва. Той авторитетно. Господин Бак. Да, и ще ти кажа. Да, да. Не, 4 на 4. Още малко им дойде да играят, още не ще изиграят. Айде ще извъна после. Ти си е дигнал по късъка, кой? Котарак закъсня. Ама че Котарак. Спокойно. Професоре. Спокойно. Спокойно. За Котарака май трябва да му спреш хлеба, ми се струва. Да. Да. Малко на плодове и зеленчуци. Абе не е нужно плодове и зеленчуци, има малко режим, ще влезе в час. Его, професора, видя ли каква дуспа изпълнява? За мъничко. Та дуспа си я фаща. Да. Що ги е дуспи, приятел на нас резултат. Това е нека да играе. Мач да има лесно. Нека. Нормално. Те тичаха много. Банка е. Айде, Банка. Ванка не първи път в матча той винаги пропуска. Дуспа. За всеки има плюс-минус. Ванка пропуска поред много пъти. Браво! Браво! Не я пипна, бе. Не я пипна. Да, ма браво! Ако вече ще... Точно огън! Нищо, че не пипна. Та после да тръгваме направо. Айде, че се замразихме за какво да се направи с това. Не така ми ти. Да, вътре да... Браво! Те хубаво изпънат. Хубаво, точно огън. Точно огън. Айде, Симоне! Спокойно. Тук е лесно. Да. Така може да се ми вика. Какво вика ме вдудиш? Вика, аз ми вика ти да виж какво. Не е лесно, сигурно си. Гадно е. Бързай! Гадно, това е психика. Психика, абсолютно. Психика. Не, това е психика. Не е лесно. Психика, не е лесно. Не, добре е спълня на вратата. Нали той затваря на вратата. Да, всички бият там. Ама му е по-лесно на това малко си. Важно е да не сети. Да не сети врата. Всички 110 там ляфове. Айде бе, Цецо, стана 9 часа. Айде по-бързо. Минава под него. Айде, Ибрахимович. Сега ще виж, ниско на тополите. Сега ще виж какво е дуспа. Само да оцели вратата. Путай шут! Той горе. Браво. Браво, Цеци! Днеска е добре. Днеска е добре. Айде, Нино!
Ай, стига ви толкова от млеко. Има не разбрах. М, Е, та, А фамилия?